Представители на местната и държавната власт, политици и много граждани уважиха празника. В словото си заместник мета на Димитровград Яшо Минков припомни важни моменти от живота на капитан Петко Войвода и светлата следа, която оставил след себе си. Тук бе и неговата потомка, 76-годишната Пенка Генева. Как се чувствате на днешния ден, деня на независимостта? Укрилена. Укрилена от любовта на хората, на българите към капитан Петко Войвода. Радвам се, че толкова много почитатели има, че толкова много българи се покланят днес пред този паметник в името на неговата саможертва. Живот отдаден на България. Независими ли сме днес? Да не изпадаме в политически извори, които трябва да направим. Аз предполагам, че все пак сме независими. Няма значение какви са конюнктурните пристрастие на една или друга партия, ние си оставаме независим български народ. В края на тържеството присъстващите положиха венци и цветя пред паметната плоча на капитан Петко Войвода.